Здравейте, казвам се Парк, а вие как сте? Вие знаете ли, миналата седмица ние започвахме като нов семестър и много хубаво е, защото там има много добри и мили преподаватели и също колегите също. Аз много очаквах, че като слушам лекциите и също особено ние можем да разгледам и като разделим като нашата като няколко информация и също знание също. И най-важното е аз мисля, че това е много по-лесно, когато ние можем да като разговорим нашата като културите или историите също малко. Особено аз мога да като правя практика като български и също английски също по-добре. И там има много приятелите, които много помогнат ми често и много благодаря ви много също. И аз просто искам да като разговоря, че ако вие също харесвате като неща, дори като език или спорт или други индустрии, обикновено как учите като само себе си или с други хората. На мене много трудно да като уча на себе си, защото аз не съм сигурен това е като ясно или не. Когато има като въпрос или малко грешките, тогава просто аз като попита това е как мислите за като моят като мислене или отговор на приятелите ми. И те обикновено като помогнат ми. Това е като естествено или малко странно. И аз знам понякога ние не можем да като разговорим или като попитаме на хората, защото всички са много заед и имаме като други планове също. Но важното е като баланс, защото ако ние нямаме като колегите или преподаватели или като хората, които могат да като помогнат на мен, тогава ще бъде по-трудно време и трябваме да като учим по-сърдно и това времето ще бъде по-като бавно също. И на мене само учене също много важно, защото ако не концентрирам да уча себе си, като сега, аз съм в като библиотеката в университет и може би аз мога да говоря, че като приготвя себе си преди лекциите или преди като важни като събитията, тогава това е много полезно и сигурно много по-добре като приготвя next step. Вие разбирате, нали? И вие как мислите, когато ние като учим или разберем като новите или като други учене? Вие имате ли като други като мислене? Тогава ние можем да като разговорим заедно за като учене или дори работа също много добре. И добре, пак ще разговорим. Айде, чао!